Първото студио на канал 6. За съжаление, дебатът, който анонсирахме преди дни, няма да се състои във формата, в който бе първоначално замислен. Причината е отсъствието на един от кандидатите за кмет, господин Пламен Крумов, който е възпрепятстван и няма да бъде днес тук с нас. Тук обаче е кандидатът за кмет от ГЕРБ, господин Стефан Радев. Здравейте и добре дошъл. Благодаря ви, че уважихте нашата покана. В началото на днешния разговор обаче бих искала да кажа няколко думи. А именно, от момента, в който канал 6, като единствената телевизия в Сливен, анонсира своята инициатива да организира дебат между кандидатите за кмет, които вотът на гражданите определи да се явят на балотаж на 5 ноември, получихме редица въпроси и редица обаждания. От името на екипа на канал 6 искам да благодаря на всички граждани, на всички неправителствени организации за подкрепата, която ни оказахте. Това ми дава право да заявя, че Сливен се вълнува, Сливен се интересува какво ще се случи през следващите 4 години и кой ще застане начело на община Сливен. Обръщам се към вас, господин Радев. Добре дошъл отново. Бърз въпрос към вас и бърз отговор. С какво дойдохте до тук, до нашето студио? Как се придвижихте? Здравейте. С автомобил дойдох. Съгласен ли сте, че от ден на ден обаче придвижването в Сливен става все по-трудно, а в час пик дори смея да кажа невъзможно, като една от причините за това е транспортната инфраструктура. В този ред на мисли, ако отново Сливен ви гласува доверие и спечелите трети мандат, ще сложите ли край на сагата с разкопаните улици, които мъчат гражданите на Сливен всеки ден? Ако визирате улиците, по които се работи по проекта за водния цикъл, за който толкова много говорихме последната година, така не, че срока на ВиК по техния договор за финансиране да приключат този проект е края на годината и се надявам, че той ще бъде спазен поне в чертите на града. Благодаря на нашите съграждани за търпението. В интерес на истината, проектът е много важен за бъдещето на града, защото става дума за голяма инвестиция от порядъка на над 100 милиона. Много градове в България биха искали там да се случи тази инвестиция. Аз осъзнавам, че в личен план сигурно ще да ми е по-спокойно да няма такъв проект в Сливен, но също време осъзнаваме колко важно е това за бъдещето на града ни. По отношение на трафика обаче, тук нека да кажем, че не е само водният цикъл причината за затруднения трафик. Последните години броят на автомобилите се е удвоил в града. Това предопределя и много от мерките, които предприемаме и за изграждане на паркинги по кварталите и за инвестиции в транспортната инфраструктура. В интерес не само за облегчаване на трафика, но и за повишаване на безопасността, кръстовища, които изграждаме, а и улица Хаджи Димитър, която ремонтирахме от общината до светофарите, са с архитектурни решения за успокояване на движението в града, което е много важно с оглед безопасността. Говорейки се за инфраструктура, обаче няма как да подминем въпроса с вилната зона. Хората се оплакват от липсата на осветление, от липсата на асфалтирани улици и сметосъбиране. Вие имате ли решение на техните проблеми? Вилната зона в Сливен е най-голямата крайградска вилна зона в България. Там наистина живеят все повече хора. В интерес на истината този въпрос е така с години са се трупали като проблеми. Това, което смятаме като най-мащабна визия за развитието на тази част от града, която наистина е предпочитана от все повече хора за живеене, е да започнем да изграждаме там модерна инфраструктура, като това, което сме анонсирали и по което вече работи общината, е изграждане на улица, която тръгва от Хайдушка Механа на Ичаренско шосе и се движи на юг, тангирайки барутни погреби, докато слезе на Бургаско шосе. Идеята е по тази улица да се вкарат комуникации като канализация, водоснабдяване, осветление, така че на практика да се сложи началото на изграждане на модерна инфраструктура в тази част на града.
А колко време ще отнеме за изграждане на тази инфраструктура? Етапите са следните. В момента се трасира от геодезисти на трасето, за да се определят броя на засегнатите имоти. След това започват отчуждителни процедури за тези части от имотите. Паралелно с това върви проектиране на комуникациите, на улицата. Оттам нататък следва възлагането и изпълнението. Ако това може да стане в един мандат, ще съм щастлив да го видя. Освен обаче състоянието на града, мисля, трябва да обърнем поглед и към малките населени места в Сливенска община. Там хората споделят, че нямат достъп до медицински услуги и лекарства. Налага им се да пътуват до Сливен, за да се консултират с лекар. Друг проблем, за който се коментира, е състоянието отново на уличната мрежа, аналогично на проблема в Сливен, и нерегламентираните сметища. Вие имате ли цялостна визия и концепция как животът на хората в малките населени места може да стане по-добър? Да, очертахте така доста широка проблеми. Да започна с здравеопазването. Това, което предвиждаме, е цялостно обновяване на здравните служби в 14 по-големи населени места от общината, така че да има възможност в комфортни условия да бъдат преглеждани и обслужвани от личници лекари хората от тези населени места. В същото време много е важно, ако пак се върнем към транспорта, това, че до всички населени места от общината е осигурен обществен транспорт, и то на община Сливен, на пътнически превози и общинското предприятие. Ние прекратихме всички други линии, които бяха възложени на частни оператори, се изпълняват от общинския превозвач, и е осигурен така лесен и удобен достъп на хората до града. Като тук трябва да кажем, че след като подменихме на практика целия подвижен състав в Сливен, в това число автобуси, вече се движат електробусите, до дни ще стъгнат и новите тролейбуси. Този процес ще се случва и за по-малките населени места, така че да имат още по-удобен достъп хората до тези услуги, които се оказват само в града. До голяма степен, така повтарящ се проблем, може би в 90% от населените места, е състоянието на улиците и водопроводната мрежа, която е морално и физически устаряла. До голяма степен и са свързани тези два проблема, защото състоянието на тази водопроводна мрежа предполага много чести аварии, оттам невъзстановяване от страна на ВиК на настилките, когато отстраняват авариите. Наясно сме, че е тежко състоянието на това дружество на ВиК Сливен. Трудно може да възстановява качествено настилките. Това, което правим, е вече започнахме да финансираме подмяната на водопроводите, т.е. общината да го финансира, въпреки че това е дейност, която трябва да извършва водоснабдяване и канализация, за да дадем устойчивост на асфалтирането пък на улиците. Само през тази година общината ще вложи над 2 милиона лева в асфалтиране по селата. Този процес ще продължи. За съжаление, години наред трупане назад, недостатъчно отделяне средства за поддръжка означават множество улици, които сега трябва да бъдат направени. Очевидно това не може да стане едновременно и навсякъде, но общината ще продължи да го прави до тогава, до когато навакса с състоянието на уличната мрежа по населените места, като пак казвам, модела трябва да бъдат подменени водопроводите и след това асфалтиране, за да има някаква устойчивост на това, което се прави. Има една изключително чувствителна тема, която вълнува поколения сливналии, а именно съдбата на сливенските минерални бани. Моля ви, кажете какво се случва там, какви са намеренията на общината, за да знаят хората, ще има ли нов живот за нашите минерални бани? Доста пъти съм го обяснявал. В целия комплекс Сливенски минерални бани общината е собственик само на банята с терена под нея, няколко декара от земята под самата баня. И то, между другото,
терена беше със собственост държавата. През тази година общината го закупи от държавата, така че да е 100% собственик на терена под банята. Това, което общината ще направи за банята, вече започна ремонта на покрива на сградата. Тя ще бъде ремонтирана и вътрешно. И намерението ни е да я пуснем да функционира, самата баня. Иначе по отношение на целия комплекс, там терените са частна или държавна собственост. Това, което е направила общината, е да разработи подробен устройствен план за цялата територия, за всички имоти, така че инвестирането да е много лесно като от административна гледна точка. И винаги съм казвал, че общината ще съдейства на всеки инвеститор, който проявява интерес да инвестира там, било то от съществуващи собственици или друг собственик, който иска да пристъпи към такава стъпка. Надявам се това, че пуснем банята да функционира, така да се превърне в катализатор на този процес. И да предизвика интерес сред инвеститорите. Точно така. Сега, говорим си за инвестиции, говорим си за ремонти, говорим си за инфраструктура, но предполагам ще се съгласите с мен, че освен асфалтът, хлябът е по-важен за хората. Основното притеснение, което се среща, е как ще си нахраним децата и ще имаме ли достатъчно средства в края на месеца да си заплатим сметките за ток, вода и парно. В този ред на мисли, според вас, какви са спешните мерки, които местната власт трябва да вземе тук и сега, за да подобри жизненият стандарт на хората, за да не се налага да емигрират в други градове и страни, за да търсят по-добро бъдеще за себе си и за децата си? Съгласен съм, че работните места и то добре платените работни места, заедно с градската среда, условията за живот и образование на децата са много важен фактор при избора на човек на място, къде да живее и къде да се реализира. И това е пътят, подобряването в тези области, да задържаме, защо не и да привличаме млади хора. Един от приоритетите ни е стимулиране на икономическото развитие, като от по-непосредствените мерки всъщност ще започна с по-дългосрочната. Най-големия проект, който залагаме в стратегията на общината, е изграждането на индустриалния парк край Бършен, като идеята там е на терен от 450 декара да бъде изградена напълно техническата инфраструктура, т.е. до всеки имот да има канализация, газ, вода, осветление, улици. Буквално един инвеститор от следващия ден, когато закупи или получи право на строеж на такъв терен, да може да почне да проектира, за да можем да сме на този пазар на инвестиционни имоти с продукт, който е атрактивен и сам по себе си е привлекателен за инвеститорите. Целта, разбира се, е да има повече инвеститори, които да търсят работна сила, респективно да предлагат по-високи възнаграждения. Това е така проект за бъдещето, би го нарекал, важен за бъдещето на града ни. В същото време има много въпроси, примерно така може да се опонира на този проект с това къде е работната сила, която ще работи. С много срещи имахме бизнеса в тази кампания. Една от идеите, които сме приели в нашата програма, която излезе от бизнеса, е да влизаме съвместно да говорим с учениците, като им така промотираме това, че ако се насочват към технически специалности и получат техническо образование, дори и средно, и в момента могат да получават Сливен много високи доходи, ако са готови да полагат усилия и говорят не в далечното бъдеще, буквално 1-2 години след като завършат, могат да получават много добри доходи и тук, ако така изберат правилните професии. И той въпрос е на реклама от самия бизнес, който да рекламира това какви кадри търси и какво може да им предложи, така че да стимулираме и учениците да навлизат на този пазар. Тук изпреварихте въпроса ми.
Всъщност как ще постигнем растеж и силна икономика, ако нямаме млади образовани хора, които трябва да бъдат в основата на високо квалифицираната работна сила. И то не за друго, а поради една изключително тревожна тенденция, свързана с ранното отпадане на ученици от образователната система. Ясно е, че това е въпрос, който изисква усилия от различни страни, съвместни действия от различни институции, но все пак кажете, има ли мерки, има ли механизъм, по който общината, ако не спре, поне да намали този негативен темп на растеж? Наистина, не е тайна, че имаме специфична демографска картина в общината. Всъщност, община Сливен е една от малкото общини, заедно с Столична община, където има недостиг на учебни заведения и трябва да се строят нови. Първата мярка за адресиране на този проблем е създаване на материална база, да има къде да учат тези ученици. Една нова детска градина построихме за тези години. Сега започна строежа на още една. Закупихме терен и за още една да строи общината. Едно училище е почти двойно разширено. Имаме идеи за още детски градини, които да преминат от полудневна в целодневна форма на обучение, както и за разширяване на училищната база. Така че единият въпрос е с материалната база и по него мисля, че така се работи усилено и в последните години и като планове за бъдещето. Сега има и цял кръг от въпроси, които са въпрос на комуникация с местните общности. Давам пример за едно възможно решение, което сме прилагали. В Крушаре, така след обсъждане с местната общност, защо децата спират да ходят на училище след определена възраст, след определен клас, хората казват, че не искат да ги пускат да пътуват до Сливен и ако училището в Крушаре е до по-къснен, до по-горен клас, те обаче биха продължили да учат там. Предприехме реформа, направихме това училище обединено, което му дава възможност до 10 клас да обучава деца и това е пък форма да им даваме възможност да продължават до по-горен клас обучението си. Вече имаме запитвания от други кметове на други населени места. Можем ли да приложим този модел и тук, така че по-дълго време да задържаме учениците в училище? Господин Радев, как оценявате своята работа през изминалите 4 години? Постигнете диалогичност между общината и гражданите? Този въпрос, когато и да ми го зададете, бих ви отговорил, че има много повече какво да се направи. В интерес на истината бяха голямо предизвикателство тези години, особено първите две от тях, когато сега не се струва много далеч COVID-пандемията, но тогава буквално изпълваше така съзнанието ни и заемаше голяма част от мислите ни. И тогава община Сливен беше истинско средище на местната общност. Спомням се, че нашите екипи стигаха първи до хората, които са карантинирани и им предлагаха помощ, включително и от хранителни продукти, включително и подкрепа, за да знаят, че не са сами в изпитанието, което ги е сполетяло. Искаме се да сме така сплотени, не само в ситуации на голям риск, а и в ситуации на възможности, от които можем да се възползваме. Иначе община Сливен получи много награди за открита администрация и публичност. И се радвам, че това се оценява от тези организации, които се занимават с оценка на администрациите в България. В финала сме на нашия разговор. Кажете защо Сливен трябва да ви подкрепи на 5 ноември? Управлението на нашата община е преминала през много перипетии в последните години. Мисля, че сега имаме много повече възможности, отколкото на наследени проблеми и е добре да продължим да работим по тяхното реализиране. Подкрепата, която получавам от хората и целият ни екип получава от гражданите на Сливен,
ни е важна и за това да се чува по-силно нашия глас, когато защитаваме проектите на Сливен на централно ниво в София. Така че аз благодаря за подкрепата, която до сега съм получавал от гражданите на Сливен. Надявам се, че ще я получим и сега в неделя. И така, много харесвам едно клише, но наистина такова е отношението ми към града ни, че не толкова сме го наследили от нашите предци, колкото сме го взели назаем от нашите деца. Благодаря ви. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас. Благодаря ви, че бяхте с нас. На 5 ноември излезте и гласувайте. Бъдете активни!